Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на FIFA, където ще правим слаб драфт с Wiki. Миналият път просто твърде много рейджнах и затова нямаше епизод на драфта. А пък и то датата беше точно 1 април, така че то си стана наистина като априлска шега, за който се извинявам. Но днес ще гледате наистина най-скандално слабия или добрия драфт, който сме правили. Няма да ви спойлвам, защото след мъничко ще разберете. Разбира се, ако желаете още епизоди на Slap Draft, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, абонирайте се, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Тъй като вчера ми изкочи работа и трябваше да ходя до София, затова нямаше стрим. Но днес ще имаме стримче в стрим канала, линк към който ще има долу в описанието. Там ще може да откриете и линк към книгата ми Светлината за цянката, която до 15 май е на промоция и всяка една книга идва с автограф от мен. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Еми добре, давай информацията. О, добре. Има ли така, която искаш повече? Да, има две, които не искам повече. Само две, които не искаш, казвам номер две. О, добре! Леле! Ако беше казал 3 или 4 направо, можех да куитвам вече. Между другото мислех 3 да кажа. Беше 3-4-1-2, това нямаше да мога. Е? Сега съм 4-3-3 холдинг. О, добре, интересно. Това така. И сега започваме с капитана, като разбира се. Аз имам веднага две икони. И съм сигурен, че ще оцелиш поне едната, защото ме обичаш. Да, защото първа и то... Знаеш ли къде е едната? Къде? Що ме първа икона ще е на едно. Let's go! Най-добрата карта! Зидан! Честно! Ау! Супер! Само че аз нямам позиция за него, така че той ще влезе като резерва. Чакай, кой е Зидан? 95. О, скоро играх с него, много е добре човек. Даже аз го пусках като резерва и беше супер. Най-добрата ми карта, само че нямам такава позиция за него, за жалост. Давай, каквото идея. Едно. Шкири! Така. Другият халф. Имаме Тони Крос. Така. И Каземиро, който е син. И Гави, който е с лилаво. Това беше нещо си там. Нещо си. Пет. Хьорчберг ли, какво е от Тотнам? Ясно. Така, отиваме към нападателя, който ще бъде... имаме Халанд, имаме Осимен, които са Информ, Бентеке... Милик, Влахович, ами мисля, че Халанд май острове най-много, давай. Две? Той е! Let's go! Още халото е, така се почва. Да, не като при тебе, там направо ми се плачеше. Така, за 10 халф най-добрия ми е господин Салах, който не ме кефи, но ще се радвам да го избереш. Три. Вела. Той беше 5, но нищо, 84 рейтна. Така, отиваме към лявото крило, където имаме Грилиш! Имаме Пулишич! Имаме Винисиус! Може би Вини е най-добре или иконата още по-добре. Ами иконата и Винисиус са едни и същи. Шанса да избереш... Най-слабия... Добре, не е най-слабия, но... Как го прекъснах? Не, защо не каза 2 или 3? Еми, бях си да убил 4, какво да правя? Така, отиваме към централните защитници. О, Милитао е Team of the Year! Защо всеки път? Боже господи! Ами... Сега ще го нацеля, чакай. Усещам в момента къде е. Две! Ей, беше едно! Мислих между другото 2 или 3, така че нямаше да го нацеля. Нищо. Имаме Аке, който е... Това май е Team of the Season? Да, е много добър, аз играх с него човек. Много е добър. Айде да го избереш са. При малко каза, че... Пропуснах едно, казвам сега едно. Тъмън си викам, ще ще да кажеш 4 преди и не го каза. Гвардиол ми избра. Между едно и две. Ми Гвардиол. Така, тук имаме още един Team of the Season. Тавернир. Имаме и Team of the Year Хакими! Let's go! Чудя се, в момента между първото число и последното, между 1 и 5 се чудя. Знаеш какво, 5 не знам, май не съм казвал, 5. Ей, защо не каза 2, бе? Не.
Виж, аз бях между двете, които нямат. Така да, нищо общо с две. Чакай между само, че излязох без диска от напрежение от дафта. Кой ми избра? Ди Лоренцо. 5-5-5. Да, Ди Лоренцо, добре. Отляво е... Все тая. Добре, едно. В началото почваме, добре сега нещо... Да, да, много добре. Вратаря, тук е много важно да избереш някоя куцу магаре. Добре, ми то почти няма куци магарета. С честни ми, той ми е единствения така по... кадърен. Три май не съм казал скоро. Сержио Асенжо май. Се чете, не помага ли за кемистрито? Не помага за нищо. А кемистрито, кемистрито? Кемистрито ми е по-зле от твоето. Ужас. Шест. Майко! Първа резерва! Вратари, давай. Четири. Додек. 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 А също, а не е зле, бе. Карта да. Герой. Той да, не помага за... О, да, мале, даре много, 13 стана, добре. Нормално, нормално, аз това така, след което имаме една икона. Една икона ще е на едно. Не. Анджелино е на едно, който и да е този. От Лайпциг, май. Така. О, още една икона, време за поправка. Имаме Team of the Season, Робертсън. И да. Четири. Този си е написал името като на етеотри тато и ето. Май, Майхлели, какво е? А, да. Да, фак. Той е right wing back и не ми върши работа. Така, след което няма значение. Ми пет. Мале, той как се снимал, се едно дава целувка на някой. Поне за кемистри, няма ли ти да е освен целувки? Ми не знам, ще видим, няма значение, давай ти си. Две, щом няма. Плея. Кемистри, той е CM. Ми... Давам и ако го сложа на иконата на място и ще го сложа, тъй като иконата Зидан ще влезе като супер съп. Да, за тебе да нямам да такова. Ми добре. Дали ще успея да изкарам по-малко кемистри от тебе, предстои да видим. Давай ти си. Има някой, който искам да вземеш. Тай, че отново не съм ти избирал хубав играш, човек. Добър, четири, четири, четири. Уу, добре, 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 Нюнес, той би трябвало да даде... А не, също ми сваля кемистри. Ама той е с едно повече от другия, така че... Абе, те също отпред са се сработили са се, добре. А няма значение, тук са 76 всичките почти. Ами две. Няма да го произнасям. Отиваме към последните. Няма значение. А, щом, няма пак две. Добре. има само един добър, но все тая дали ще го избереш или не, няма да влезе. Четин. Ларази. Лазари, чак. Мисля, че за първи път ще имаш по-лош кемистри от мен. Нали? Mm-hmm. Няма значение отново. Пет. Той искам да го произнеса. Гагли Ардини. Да, галерите. Ужас. Пак няма, има само няма значение всъщност. Стига бе, едно. Миньоле. Ти имаш ли Team of the Season в състава? Имам двама лилави. И нямам Team of the Season и остана последна резерва. На смъртното легло съм. Брат, пак! Пак! Ей, ебо той е от това от фризьорския салон, къде беше? Не го избра. Избра Манданда. Да, Манданда вратар. Да, супер, менеджер. Тренал съм, не знам, доста единици май казах, още един път едно. Типа ми избра и силвър даже. То няма значение, менеджер няма значение дали е силвър или такова, важното е лигата само. Еми, да ти кажа честно, това е най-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 
Ужас. Е, значи имаш по-голямо предизвикателство пред себе си сега. Така. Очевидно и двамата ще поставяме цел първи рунд. Само да ти кажа, имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, които са 80 и надолу. Мале, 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 мале. Как е? Имам... имам две крила бегове, които мога да ги пусна, но няма да ми свършат много работа.
Това е, често казвам, аз нямам нищо. Искаш да ти покажа тази грозна гледка да видиш? Да. Я да ме шокираш леко. Това е. О, мале. Чакай, че малко лошо ми стана. Нали? Еми леко, да. Майко, какъв ужас. Пълен потрес. И Зидан ти играе малко по-напред, за да мога ти помага напред. Да. В атаките. Ама пак да е, аз както ти гледам отбора, човек. Минеш ли първи рунд, че е постижение? Не би трябвало хората да имат големи очаквания от този отбор. Направо ще са да излизам. Така, на загрявката 7 минута водя 2 на 0. Охо! И Дуспа, ей, аз аз си изстрелям късмета в този матч и ползваше трудна работа. Даже и червен картон получи. Що такова нещо не стане на драфта? Няма да я хванеш. Добре. Хвана я. Never mind. Тук има още фалове, още картони. Той пича ще лефне. Джери Браво 69. Готино име. Да, лефна. Вау, страхотна загрявка. Подсъках буквално 2 минути. Може би така е било писано. Сега ще разберем. Да видим с този прекрасен отбор, който вчера Уики ми направи. Да започваме. Сърцето ми ще спре. What? Вижте вратаря ми, вижте Халанд. Какво е това, бе? Моля. На това ще му напълнят кошницата. Стига, бе. Вече се притесних. Я да видим с какъв отбор разполага този. Ау. Добре, в средата и той има един слаб. Ай, заминах. Вратаря просто се наведе, се едно се събира гъби, пича. Няма. Благодаря. Вкара го. Стани! Изтръпнах. Фал. Айде бе! Ей! Защо на него? Трябваше да е един на един тука. Той е по-бърз. Това не е ли засада? Неп. Добре, браво, ставай! Какво да кажа? Пак ти вързалия пич! Няма да се предам, не ме интересува. Изтървахме си положението за изравняване. Нищо, ще направим ново. Давай. Ди Лоренцо. Айде! Влизай! Той ми каза да мина първия матч. Ай, Халанд! Холанд ли, къв си? Ай! Как ме закачи мазно! Айде! Давай! Дай му! Кандрева, браво! Не! Добре! Тук оцелях. Давай, набирай. Фал! Бой! Майко мила! Пътувай! 3-2! Обратен на лице преди края на първото полувреме. Мачкай! Ако не друго, поне ще стане интересен матч. Давай в обратния! 4-2! Удри! Свърши полувремето, точно преди да направи една атака, което е добре за мене. Има повече удари от мен. Се тая. Резултатът е важен. Все още няма да бързам с смените. Може би около 60-та минута. Така лошото е, че атакувам по-зле на тази страна.
Ай! Ай, Халанд! Финиширай! А! Той излезе с вратаря! Джиджи! 5 на 2! Хетрик! Колко гола ще успее да вкара Холанд до края на драфта? Ще успее ли той да спечели този драфт? Лошо? Махай! Добре, добре. Спасихме се. Ай там! Давай, давай, тичай! Пусти му я! Не чак там, бе! Унуфри! Тук няма да стане така, приятел. Ай, този изкара висока преса. Градата! Спасява резултата. Ай, това е гол. Пича много ме натегна. Пича много ме натегна. Не мога да направя контратака. Оголил си е защитата. Айде, де, дай хубав пас. Гледай какви умрели пасове. Дава, бе, гледай, бе. Махай от тука. Махай, че ми е лошо. Какво правите? Е, то крайно време беше! Чайте да направя смените, че нещо. Зидан не е на позицията, на която трябва да бъде. От лявата страна стана пълна катастрофа. Само да кажи, по-добри от мене са падали от този резултат, така че... Лошо! Много лошо! Махай! Махай! Няма да коментирам! Айде бе, току-що влезе, бе, трябва да си по-свеж! Боже, опалченците на шипка! Може да го изживеете с мен сега! Айде! Йес! 6 на 3! Let's go! Еми, мисля, че сложихме край на матча. С много напрежение! Още през първото по време тръгна много зле. Как му се удари в петата, няма значение, 6 на 3 успяваме да спечелим първата среща. Изпълнихме предизвикателството на Wiki. Не мога да повярвам, че с този отбор успях да спечеля един матч. Мале. Аз със 7 удара, 6 гола. Това му се вика ефективност. Една глътка вода. Малко да се поуспокоим. Пак ви казвам, напрежението, когато снимам такова нещо, просто ме изяжда. Ау. Добре, вратарят му не е толкова добър. Обаче нападателят му адски много ме притеснява. Преди да започне матча, стиснете здраво палци, защото ако допреди малко ми трябваше късмете, тук вече не знам какво ще ми трябва. Той, ако не ме бие с кил, ще ме бие с играчи. А, грешка тука. Не на него де. О, доспа! Моля! Защо не падна, бе, приятел? Защо не падна? Аз и казвам. Аз мисля, че това пича само на играчи. Гол! 1 на 0! Това ми се струва, че е само на играчи. Това, ако не се лъже, четвърти гол на Холанд. Тук някакво нарушение съм извършил. Нова възможност, удар! В ръцете на вратаря обаче. Тичай! Тичай! Покажи какъв кон си! Бой! Фо! Защо не би, бе? Ей! Не показвай само конските си сили!
Не, не, определено този е доста по-слаб от предния. А, гледайте само обръщането! Пича е само на футболистите. Няма да допусна да загуби от такъв. Или пък ще допуснем. Вратар, вратар, вратар! What? Е това, ако беше влязло, го признавам. А, е Зидан. Давай, Зидан! Гол! А! Ох, сърцето ми спря в този момент с този ненормален пас. През средата на терена. Ударите 4 на 4. Но ефективността е в моя полза. Не, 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 не. Я, без тия глупости, моля ти се. Този един е твърде малко. Фал? И гол! Стига, бе! Не! Не! Тук добре, че не направих дуспа. Нямам думи! Нямам думи! Не вкараха си, на мене ми вкараха. Контратака, трябва ми Холанд. Давай! Добре, Зидан става. Какво се случи? Какво се случи тук обаче? Не успяхме да нанесем удар на празна врата. Ето сега обаче! Холанд! Пропуск! Не, как да го настигна сега това ком? Добре, как да стане Мбапе толкова счупен? Не! Пича не заслужава да спечели, съжалявам. Бой! Йес! Мале! Тая града направо ми спря сърцето. Ай, сега да видиш ти какво е, като имаш един, който тича. Не успях да го използвам обаче. Ето сега! Хубаво ли ти е? Хубаво ли ти е? Защо толкова високо? Защо толкова високо? Какво да направя тука? Какво да направя? Дуспа! Предната ми я хванаха. Вляво. Айде! Обрата е на лице! 3 на 2! Каква драма, драги зрители! Не мога да повярвам! Режа! Само да не е червен картон! Добре, не е червен картон. Ух! Съжалявам! Има 5 минути! Това е Меси за топката! Меси! Каква града обаче на Меси! Драмата все още е на лице! Well, what a dramatic finish. How close was that? They should be able to hold on now with not much longer left. О, този невероятен шпагат. Няма кой да тръгне обаче, няма кой да тръгне! Оп! Оп! Тука добре го направих, тука добре го направих! Холанд можеше да реши този матч. Не успя да го направи обаче. Айде! Свири, бе! Йес! Не мога да повярвам! Отиваме на полуфинал! Боже господи, с какъв отбор! Стигаме до полуфиналите! 3 гола! На Холанд! Това е най-лудият драфт, който съм правил някога. Продължаваме напред. Търсейки следващият опонент. Да видим с какъв отбор ще излезе той.
ще успеем ли да стигнем за първи път на финала с Lab Draft? Тошето фъка, това да не е българин, бе! Оу, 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 оу! Кристиано Роналдо! На върха на атаката! Ааа, пак се почна с тия! Пак се почна с тия пасове! Не мога да им противодействам. Ох, това беше опасен пас. Наистина, отборът му е... бетон. Няма нито едно слабо местенце. А, Роналдо между краката на моя! И някак си оцелявам. Някак си оцелявам след тази страховита атака. Не го видях, честно казано. Не се ебавам. Наистина, това не го видях. Пич, играе много уверено. Наистина знае какво прави. Ааа, лош пас. Очаквах да отиде някъде другаде топката. Ето сега вече май приключихме. Дап! 1-0. Добре са! Какъв беше този пас, бе? Това ако беше минало със сигурност, романтизираше 1-1 с вратаря. Просто разбирателството в моя отбор е под всякаква критика. Са, какво беше това тук за махване? Исках да изчистя. Няма да имам време за още една. Или... Не, съдята не ми позволи за контра. Нищо, успявам да задържа резултата само 1-0. Не съм щастлив от този резултат, това че е напълно заслужено. Не мога да го виня. За наше щастие ние пък от тук играем сега по-добре. А, защо не подаде? Аз ви казвам, нещо става с джойстика. Караха ми! Мале ще го фърна някъде! Джойстикът реши да направи матчът ми още по-невъзможен за спечелване. Но Тухолан връща един гол и резултатът става 2-1. Можеше да е 1-1 сега. Защо джойстикът не ми позволи да подам? Тука нямаше какво да направя. Тука просто нямаше какво да направя. Опа, каква грешка обаче? Айде! Ай! 3-2! 3-2! Каква драма! Колко много голове само за колко малко време! Още сме в матча! Няма да се предам! Може да не съм толкова добър, но спортният ми хъс просто винаги ме държи. Ох. А, не! 4-2. Това е пас, ако беше минал. Отвори се, мачо, отвори се. Проблема е, че се отвори от към моята страна. Не успях да подам. А така, добро задържане. Тук имаме фаул. Центриране! Ще има ли? Моля! Светна на червено, но все пак трябваше поне да оцели топката. Това трябваше да е гол. И това е гол. Ааа, матча свърши. Борих се с зъби и ногти до тук. За жалост това, че неговият отбор е наистина много по-добър. Пък и самият той е по-добър. Абе, често казвам, с други футболисти може и да го убия. Оп! Леле и греда!
Зидан. Добре. 5 на 3. Той е гол, дето джойстика го даде направо, колко ме яд за него. Ще се опитам да направя всичко възможно да... Е, не братче, той вкарва всичко живо. Какво да направя? В смисъл, той просто бие и вкарва. А вратаря ми е някакво джудженце, както видяхте и... Салям алейкум. Замина си, загубихме на полуфинал. Напълниха ни кошницата, но въпреки това съм с усмивка на лицето, защото... Ах... Стигнахме чак до тук. Реално да, можех да се представя по-добре. Но... Какво да се прави? До полуфинала. Еми, последния пич тотално ме надигра, но аз все пак се радвам, че стигнах до тук. Надявам се епизода ви е харесал. Ако е така, искате още слепи драфтове, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!